De novo, minha criada, não vivi de novo o pessoal que ele já tinha uma tele de novo no Prozi. Nós testigamos de novo o Prozi. Como está a ser a minha primeira rádio? E essa tu que te rescaja da minha cocô, meu novo любим veche sestiva. Essa novo de obichaini, esse cheio de mal que moto cheta. И ме сигурно нищо не ви говори. Това са едни необикновени пухкави сладури, които странно, но живеят в гардероба у дома. Тоест във всеки един дом могат да бъдат намерени. Сигурно ще питате защо не сте ги виждали още. Ами защото те всъщност са невидими. Те са много добрички и страшно наивни и се показват само когато имат пълно доверие на хората, по които живеят в къщата. Тоест, само много добрите деца, много послушните и много усмихнатите деца могат да се срещнат със своето домашно мотче. Също така мотовете са шарени и пукави. Те са горе-долу толкова големи, около 15-20 см. И са толкова шарени, колкото са шарени дрехите в гардероба. Аз гледам, вие сте много шарени, така че сигурно и вашите домашни мочета и те са много шарени. Повечето са оранжеви, сигурно. И колкото по-смитнати са дещата, толкова по-шарени са и самите мотове. И какво друго да ви кажа, това са четирите основни героя в книжката. Гула, Пинки, Пако и Мукс. Мукс е основният герой. Той се е заел с една много тежка задача, защото хората са станали малко тъжни и той иска да разбере защо хората са тъжни и как могат да им помогнат. Така че той е основният герой и ще измисля един много интересен начин как да помогне на хората. Мотовете си имат и принцеса. Принцесата пък се казва Паго, тя е розова и е много красива с една много фина муцунка. Особеното при мотовете е, че вместо лява лапичка те имат щипка, подобно на рачетата. И с тази щипка извършват много интересни неща. Ще видите също в книжката. Те се хранят с нея, бранят се с нея. Много са сладки. Та, принцесата на мотовете, Паго, тя има коронка от моливчета. И се грижи много за всичките си 17 000 мота в кралството. И тя също иска да помогне на хората да станат по-добри и по-усмихнати. И всъщност двамата с Мукс ще измислят някакъв такъв план, с който да помогнат на всички хора да бъдат по-усмихнати и да се радват повече на живота. Гула е най-добрият приятел на Мукс. Той е пак толкова добър, но е малко по-намусен мод. И това го прави пък също толкова интересен. Пинки е най-лакомия мод в цяла Мотилия. Мотилия това е кралството на модовете и той постоянно мисли за хапване и какво да яде. Ягодки, сиренце. Модовете много обичат сиренце. И той е изключително лаком и постоянно се разсейва, мислики за храна. Така че четиримата се отправяха на едно много интересно приключение, заедно с едно момченце, т.е. с няколко момченца на вашата възраст горе-долу. Те са първи клас, 6-7 годишни. И измислят всички някакъв план как това да се случи и света да стане малко по-добър. Така че не мисля, че книжката ще ви бъде интересна. Мотовете, поне на мен, те вече ми се превърнаха в любими герои. Нещо друго интересно се сетих да ви кажа, че когато мотовете се ядосат, а това рядко се случва между другото, защото те са много добри и не се ядосват, те леко пръцкат. Пръцкането при мотовете е когато те са притеснени, когато се ядосат и е така съвсем разкретно. Тяхното пръцкане не мирише, но това показва, че те са притеснени. Така че от време на време, ако чуете някой да пръцка от гардеробата, знаете, че това е вашия домашен мод. Така винаги може да се оправдаете с него пред приятелите си. Как измислихте да заставете точно мотовете? Ами всъщност историята е много забавна и тук моят съпруг има основна роля, защото заедно с него ги измислихме една вечер. Той започна ми разказва приказка и аз реших, че ще я напиша на хартия, за да го зарадвам и беше изцяло така вдъхновена от някакви си наши неща. Той започна ми разказва и аз започна да му задавам въпроси и още, и още, и още. И така най-накрая се създаде тази история и реших да я напиша по-скоро, като да го зарадвам него. Въобще не предполагах, че някога ще я издам. И ще зарадвам такива малки сладури като вас. Трудно ли е да се пишат книгите на мотовете? На мен
беше много интересно, честно казвам, да я пиша, защото беше по-скоро се превърна в някакво хоби и ние двамата постоянно разговаряхме и ми беше много приятно да пиша приключенията на тия малки същества, така че не, въобще не ми е било трудно, напротив, беше ми много-много приятно. Трудно ли е да се измисли книга за мод? Значи първоначалната идея за появата на тези същества, ние нали, ги мислихме как да изглеждат и колко да са интересни и сладки. А вече самото им приключение, т.е. как да ги вкараме в нашия свят и как те да намерят правилната посока и да има някаква поучителна идея, това също стана от само себе си, защото ние живеем в един доста динамичен свят, в който родителите нямат много внимание да обръщат на много време да обръщат внимание на децата си, нямаме много време да се радваме на природата навън, на прекрасните моменти. И за това решихме и такава да бъде историята, да има някакъв малко по-тъп характер, че навън живота е прекрасен, не всичко е компютър и техника и така нататък. Заради това измислихме този аспект. А трудно ли е да се измислят имената на модовете? Имената на модовете, добре, сега ще ви издам една тайна за принцеса Пако. Значи, тъй като аз се казвам Ради и Ради, написано на латиница, се чете Пако. Така измислихме името на принцесата. Всички имена всъщност имат някаква символика, така че не е сравнително лесно да измислихме. В началото трудно ли ви беше да напишете книгата? Не, миличка, лесно ми беше. Много ли ви хареса да правите книга за младовете? Да, много ми е приятно, дори вече има втора част, която е готова и е написана. И в момента мислиме и за третата част. Втората част е също така динамична, има там вече и лоши герои се появяват. Да, за Мрън и неговата армия от модове. И в третата част пък има една хълтъща принцеса, която е вдъхновена от моята дъщеря. И така вече поредиците са много напред. А колко е умело да напишете една книга за модове? Някъде около половин година, да речем. Да. А кой ви е любимия мод? Аз всичките си ги обичам, не мога да кажа. Всеки има някакъв свой чар. Аз съм имам създател, нямам любим. Аз искам да питам дали наистина съществуват мотовете. Според мен съществуват. Ние нашия поне не сме го виждали още, но го чуваме от време на време, как почиства щипката си в гардероба. И от време на време изчезва някоя шарена пуска, така че предполагам, че някой мод трябва да е това. Няма кой друг да го е взел. Коя книга най-много ви харесва от тези, които са написали? Всичките до момента ли? Първата ми е най-голямата слабост, защото тя ми беше първата книга. А в момента всяка следваща ми харесва повече, защото давам повече и повече от себе си в нея. Трудно ли се показват мотовете? Да, трябва да имат много-много доверие на дечицата, които живеят в къщата, защото те са много срамежливи. И трябва наистина да сте много добри, много да слушате и много шарено да се обличате, за да си видите домашното модче. А то трудно ли се рисуват мотовете? Мотовете се рисуват, не знам, трябва да питате нашата илюстраторка, която така с много голямо желание и успя да нарисува и да измисли мотовете как изглеждат. Но тя, както виждате и в сайта ни, ще види в книжката, те са много сладки, много са гушкави, много са пухкави и наистина са прекрасни. Чак се приска и аз сега да стигна да си взема и да си го нагушкам един мод. Добре,
Мотовете какъв цвят са? И различно. Някои са принцесата е розова, Пинки семени цвета, Гуго и Мук също според дрехите, които са в гардероба. Хората са тъжни и носят сиви дрехи, мотовете са си оранжеви, бели и шарени дрехи, мотовете са шарени. Мук понякога е била, друг път е жълт, зелен. А мотовете, те колко са на броя някъде? Ами в това конкретно царство в Мотивия, те са 17 186. Това е само едно от царството. Иначе има много други мотове. А колко са всичките царства? Ами не знам, целият град си има много, аз това конкретно го съм го открила. Имате, има и царства с лоши мотове, с всеки братовчеди мотовете. Те са пък лоши царства, но има и много мотове по целия свят разпилени. А мисли ли сте върху това да направите играчки на мотовете? Да, мислили сме и до година го планираме. Както разказвате толкова случаи, да казвате, че сме иска наистина да ги изглеждаме. Мислили сме. А мотовете с домашна книга на колко са години? Ами, те мотовете стареят по много различен начин. Значи, те мотските години вървят много напред. Тоест, когато мотовете са на 100 години, те всъщност са почти тинейджери. И всъщност те живеят много стотици години. А лошите колко са на брой? Ние разбрахме, че във втората книга има един вече лош мот, мрън, който непрекъснато се оплаква. Той обаче не е мод, а е мод с дъ. А, т.е. мод с дъ, добре. Само